Here come the butterflies again. Скъпи приятели, на 26 октомври ще се организира 7-то издание на благотворителното събитие Вечер на добродетелите, организирано от Фондация за нашите деца. Ще даря картина, създадена специално в подкрепа на каузата на събитието. Тази година тя е свързана с изграждането на комплекс за ранно детско развитие. Бъдете гости на това изключително вълнуващо събитие и дайте шанс на стотици деца и семейства да получат подкрепа, за да изживеят заедно магията на детството. There's a purple butterfly taking shelter from a shower.